Здравейте! Аз съм Ива и вие сте с предаването Полезни съвети. Днес ще ви кажем основните правила за борба с целулита. Първо, махнете от менюто си всякаква мазна, пържена и консервирана храна. Трябват ви пресни плодове и зеленчуци, богати на целулоза, месо без мазнини и риба. Забравете за бързото хапване на крак, за готовата храна от павилончетата и закусвални. Необходимо е да се храните спокойно, с подбрани продукти, без излишен стрес и химия в храната. Пийте колкото може повече вода. Нищо друго, водата е най-полезна в случая. Забравете за алкохола и цигарите. Откажете постепенно кафето. Единствената му полза срещу целулита е ако си правите масаж с утайка от кафе на засегнатите области. Трето, менюто ви трябва да е богато на протеини. Може да си ги набавите от пилешко и пуешко месо, бобените култури, ядките. Четвърто, на масата трябва да присъстват и домати, яйца, спанак, соя, маслини. Спокойно може да се храните разнообразно и едновременно здравословно, без да ви липсва нищо и да успеете да противодействате на целулита. Пето, ще трябва да се откажете и от сладкиши, маргарин, всичко в което има бяло брашно или прекалено много захар. Газираните напитки също са в листата на забранените за консумация продукти. Освен захарта, редуцирайте количеството сол, което приемате. Солта води до задържане на течности в организма, а те спомагат за образуването на целулит. Шесто. Консумирайте повече сурови храни. Подправяйте ги с естествени подправки, избирайте храната според сезона, не консумирайте непривични и нетипични за вас и навиците ви храни, не се знае откъде са и с какво са обработвани. Седмо. Примерната диета под видеото може да се прилага периодично или постоянно. Тя не е изтощаваща за тялото, а му помага да се пребори с проблема. Присъстват всички важни елементи и витамини и може да ви помогне и да отслабнете. Осмо. Помнете, че освен промяна в начина на хранене, трябва да имате и умерена физическа активност. Повече движение, разходки на чист въздух, правилно дишане. Всичко това подобрява циркулацията на кръвта и помага на тялото да се справи с проблема. Към упражненията може да включите и специални масажи за целулит. Радваме се, че бяхте с нас и моля, не се притеснявайте да оставите коментари под видеото. Желаем ви спокойна вечер!